Здравейте, уважаеми зрители, и как сте? Добре дошли в предаването Диагноза. Единствената напълно свободна трибуна на словото, и то не само в българското медийно пространство. Искам да благодаря на всички, които писаха до съвета за електронни медии, не знам колко са, но и до телевизията. Някои от вас са изпратили цели подписки с по повече от 100 души, подписали се в защита на телевизия Евроком, на предаването Диагноза и на моя милост. От сърце ви благодаря. Казвам, че си струва не заради мен. Утре ще дойдат за вашия съсед, а в други ден и за самите вас. Трябва да се научим да си браним свободата. Преди малко повече от месец бях свидетел по дело на моя приятел Николай Колев Босия срещу бившия главен прокурор Никола Филчев. Докато с друг мой приятел очаквахме да ни призоват в залата, при мен дойде непознат човек, който се представи като член на Висшия адвокатски съвет. Подаде ми визитната си картичка и ме поздрави за предаването. След размяната на обичайните реплики за такива случаи, човекът ме предупреди, цитирам: Бойко Борисов се заканва, че ще ви види сметката. Това се обсъжда в нашите среди. Засмях се и махнах с ръка. Кой съм аз, че ББ да се занимава с мен? Повтарям, имам свидетел. Две седмици по-късно се оказа, че СМ взе решение да накаже телевизия Евроком заради моя скромност. И то за предаване, което беше отминало повече от месец по-рано. Разбирате ли какво се опитвам да изясня? Затова протестната акция срещу решението на СЕМ да накаже телевизия Евроком заради предаването Диагноза с Георги Ифандиев и самия водещ продължава. Адреси за изпращане на протестни писма. Пишете: Съвет за електронни медии, СЕМ, 1574, София, булевард Чипченски, проход номер 69. Адресът на национална телевизия Евроком ще видите след малко, но той е 1000 София, булевард Тодор Александров, номер 17. Моля, върху пликовете обозначавайте предназначението на вашите писма за протеста срещу наказанието на телевизия Евроком и предаването Диагноза с Георги Ифандиев. Продължавам по същата тема, защото случващото се тук е проекция на събитията по света. А той, светът, не е онова, което ви представят официалните медии. Но да започне по-отдалече. В самия разгар на гражданската война в САЩ, в навечерието на прочутата битка за Гетисбърг, президентът Ебрахам Линкълн се изправил пред войниците на Севера и обещал пред онези, на които им предстояло да загинат, че техните бойни другари ще завършат започнатото. Та саможертвата на героите да не отиде на празно. Той завърши словото си така, цитирам: И по волята на Бог, тази нация отново да възроди свободата, а властта на народа, от народа, за народа, никога няма да изчезне от земята. Край на цитата. Днес, почти 150 години по-късно, тази мечта за свобода и народовластие изглежда все по-забравена и зарязана. Направо изчезва. Всичко зависи от интереса и гледната точка, която той налага. Вече втора седмица улиците и площадите на големите руски градове са заливани от пороя на недоволството от фалшификациите на парламентарните избори, преминали на 4 декември 2011 година. Ала нека изясня кои са опозиционните лидери. Ами преди всичко това са храниците на Борис Елцин, неуспели ли фалирали болшевишки номенклатурчици, повечето от които са бивши членове на КПСС и израелски граждани и получават всякаква подкрепа, включително финансова, от съответните организации. Досещате се кои организации. Виждате част от тях на инструктажа във Вашингтон. Отляво надясно. Архиразбойника Дик Чейни, бивш вице-президент на САЩ. Леонид Гозман, болшевик по-настоящем от партия Право е дело. Григорий Явлински, болшевик, сега шеф на Ябълко. Оксана Дмитриева, Свободна е Русия. Джозеф Байден, настоящ вице-президент на САЩ. Нина Останина, комунистическа партия на Руската федерация. Борис Немцов, всъщност Ейдман, бивш вице-премьер, болшевик, а днес представител на Съюза на десните сили. Владимир Лишков, Яковлев, болшевик, сега републиканска партия на Русия. И Гари Каспаров, всъщност Вайнштайн, болшевик, днес от Солидарност. Преди век е било същото. Тогава създателят на Червената армия и на теорията за перманентната революция Лейба Бронштейн, познат като Леон Троцки, живеел в Нью-Йорк на гърба на Рокфелер. На тази рисунка от натура, направена през 1909 година в дома на Виенския Ротшилд, виждате Троцки вдясно да играе шах с Адолф Хитлер. Та на нью-йоркските банкери платили подготовката на бъдещите болшевики терористи начело с Троцки. Обучението било провеждано в едно от предприятията на същия Рокфелер.
Когато банковият интернационал взел решение за преврата в Русия, му връчили на Троцки 20 милиона тогавашни долара, навярно днес сравняващи са на поне 20 милиарда. И с паспорти, осигурени лично от президента Удро Уилсън, проводили разбойниците да пометат християнската държава. Така се родил Съветския съюз. Изглежда Русия платила, за дето се е отделила от Велика България и е съсипала. Нека ви представя по-конкретно един от тези опозиционери в истинския му блясък. Вляво виждате бившия съветски световен шампион по шахмат Гари Каспаров, който крие бащиното си фамилно име, Вайнщайн. Благодарение на него и той има израелски паспорт. През 1984 година другарят влиза в КПСС. Бил член на ЦК на Ленинския комсомол. По-късно се обяви за враг на Горбачов и на КГБ. Обикновено такива изтикват напред. И той го прави. Техните кукловоди. Виждате вдясно на снимката един от истинските господари на света. Лорд Джейкъб Ротшилд. Същият, който натика Алшия Ходорковски на топ. Тъкмо той е основният спонсор както на постсъветските опозиционери, така и на управляващите. Също така е личен ментор на Гари Вайнщайн, познат като Каспаров. След малко ще разберете защо. И така, докато из цяла Русия хората говорят за диктатурата на Путин и неговата олигархия и провеждат протестни митинги и шествия срещу тиранията, външният министър на Израел, Авигдор Либерман, се постара да поласкае настоящия руски министър-председател. И наведено сподели с Владимир Владимирович, че според него и крайно дясната партия, която представлява, цитирам, изборите бяха абсолютно честни, свободни и демократични. Това е моето мнение, защото имам доверие в наблюдателите. Днес след самите избори, лично държавната секретарка на САЩ, другарката Хилари Клинтън, официално заяви, че те не са били нито свободни, нито честни. На кого да вярваме? На Либерман, който се представя на съветски дисидент и антикомунист, или на американското ръководство? Или на лидерите от Евросъюза, които уж критикуват Кремъл, а същевременно протягат ръка към Медведев, Путин и компания с молба да спасяват Европа? Целта на посещението на израелския външен министър в Русия беше ясно формулирана. Либерман търси икономическа и политическа подкрепа от Москва в установка на изострено напрежение между Тел-Авив от една страна и Иран и Сирия от друга. Ето кое определя истината и справедливостта. Това е действителността, представена от средствата за масово оглупяване. Година по-рано, синът на споменатия лорд Джейкъб Ротшилд, 40-годишният Натаниел, даде пространно интервю за московския вестник Ведомости. И в него не само призна, че постепенно завладява Русия, а изля водопад от похвали към своя пръв наместник в Кремъл, офицера от КГБ Владимир Путин. Как иначе, щом като посвидетелства в лондонския всекидневник Таймс и други източници, лично Владимир Владимирович е помогнал на Ротшилд да овладее контролния пакет от акции на най-голямата нефтена компания ЮКОС. Чрез специален лиценз, тя се е здобила с правото да изсмуква 70% от петролните богатства на Русия и от доста време е в ръцете на най-богатото семейство на планетата. Доколкото разбирам, Путин е против освобождаването на Ходорковски, докато се прокрадат слухове, че Ротшилдови желаят да го използват. Това обяснява до някъде след изборните улични протести от страна на една псевдоопозиция, съставена все от номенклатурни кадри на КПСС и КГБ, подчинени на могъщата банкерска фамилия. Над Ротшилд не крие, че компании, свързани с него, проявяват инвестиционен интерес към златодобивни предприятия в Русия, Узбекистан, Казахстан. Забележете как отговаря на следния въпрос, цитирам. От друга страна, доколко беше правилно от гледна точка на държавата контролът на стратегически активи да бъде предоставен на чужденци, дали в Китай и Бразилия ситуацията е същата? И той отговаря. Съгласен съм. Това, което Владимир Путин отстоява като ограничава достъпа до недрата на Русия, предизвиква определено уважение. Над Ротшилд продължава. Онова, което руското правителство направи по време на кризата, заслужава голямо уважение. Той изкупуваше акциите на националните компании, които бяха на дъното. Държавата се нагърби с това, като по този начин помогна на самия частен бизнес. Например, съвсем същото сториха в САЩ. И без съмнение това беше най-правилният подход. Не мога да кажа нито една лоша дума за това, което беше свършено. Всичко беше много грамотно. Разбира се, от гледна точка на Ротшилд и неговите егоистични интереси. Хайде да разширим кръга и да включим семейството му и свързаните с него други фамилии и корпорации. Над Ротшилд не отрича, че има инвестиции в други руски компании, например в нефтения сектор, но няма да разкажа подробности за тях, казва той. И цинично обявява, че инвеститорите имат твърде къса памет. Те отдавна забравиха за ЮКОС. Няма начин, щом като Владимир Путин е един от доверените лица на Ротшилд в Русия. Тъкмо крупното банково семейство го превърна в архибогаташ, чието състояние се изчислява на повече от 40 милиарда долара. Не изненада, че сънародниците му смятат
Путин полага на американската економика. Не схващате ли, че всичко е театър? Къде се дяват местните ни назначени от държавна сигурност антикомунистчета, които все още не промяват кой защо за да създаде така наречения комунизъм, нито неговата същност? Като хулят Путин, ругаят Ротшилдови и израелските десни, които са на власт. Фактът, че са застанали зад името Ана Политковска, показва близката им връзка с Москва. Това са част от троянските коне на Кремъл у нас. Тъй като тяхното съветско журналистическо знаме, пръкнало се в Нью-Йорк, произлизаше от семейство на офицер от КГБ. Товариш Политковска беше омъжена за депутат от Съветската дума в съветските времена и работеше в официоза на СССР вестник Известия. А по-късно под крилото на видния дец на КПСС и офицер от КГБ Гол Яков Левич, близък на Горбачов и Елцин. Днес даже горби жали за нея. Перестройки и перестройчици, не можем да се отървем от тях. Преди дни един от кандидатите за президент на Съединените щати, републиканецът Нют Гингрич, обяви палестинците за измислен народ. На кого служат тези момчета като този Нют? На своя народ, наричан американски или на израелски, който се самоопределя като еврейски. Те се надпреварват в своя стремеж да се вилничат пред своите израелски господари. Даже предани на сионистката кауза евреи, като коментатор на New York Times Томас Фридман, се стряскат от безобразното награждачество на пишман политици, които имат претенции да оглавяват все още най-могъщата държава на планетата. Цитирам. Това изявление на Гингрич трябваше да покаже, че Нют обича Израел повече отколкото Мит Ромни, който заяви пред израелския вестник Хайом, че ще превести посолството на САЩ от Тел-Авив в Йерусалим, написа Фридман. Защото, както рече Ромни, няма да се старая да приемам независими действия за онези, които нашите съюзници смятат за най-добри. А ако израелските лидери решат, че някаква естествена реакция би помогнала на техните усилия, ще бъдат длъжен да предприемат тъкмо нея. Не мисля, че Америка трябва да играе водеща роля в мирния процес. Вместо това, ние следва да подкрепяме нашия съюзник Израел. Точно така. Ролята на Америка е просто да аплодира всичко, което Израел върши, да служи като негов банкомат и да мълчи. Ние нямаме наши собствени интереси, казва Фридман. И това момче се кандидатира за президент, възкликва той. Повтарям, авторът на горните редове е евреин. Искам да кажа, че почтеността и достоинството нямат връзка с верски и етническия происход. Посочете ми кой нашински изразител на общественото мнение постъпва като Фридман. Даже тукашният американски посланник призова да бъдат допускани независими гласове в медиите и те да бъдат чувани. Вместо това, телевизия Евроком и аз получихме акт от Съвета за електронни медии СЕМ, предложен от номенклатурното чедо комуниста с папионката, който досуш като върховната си ръководителка ББ е винаги готов да служи на чужди интереси, особено на израелски. Само преди 5 месеца ББ за първи път позволи на чуждо правителство да заседава с тукашното. Това беше израелският кабинет начало с Нетаняхо. Доколкото разбрах, тъкмо посолството на сионистския рай е подшушнало на СЕМ да накаже телевизия Евроком, респективно мен като водещ, за създаването на предаване, внушаващо нетърпимост между гражданите и подбуждане на ненавист въз основа на расов, религиозен и национален признак. Докато в САЩ Томас Фридман отива доста по-далеч. Цитирам. Що се отнася до Нют Гингрич? Добре, нека видим. Ако 2,5 милиона палестинци на западния бряг на река Йордан не са истински народ, който има право на своя собствена държава, това ще рече, че Израел има право на постоянна окупация на западния бряг. А той означава, според Нют, че възможният избор на Израел е първо да лиши за постоянно палестинците от западния бряг от израелско гражданство и да постави Израел на пътя на апартейда. Второ, да прогони палестинците от западния бряг чрез етническо прочистване и по този начин да пусне Израел на пътя, който води към Международния криминален съд в Хага. Или трето, да третира палестинците на западния бряг като граждани, както прави това с израелските араби и да положи основите на Израел като двунационална държава и определя това като произраелско. Никога не съм претендирал да говоря от името на американските евреи, казва Фридман, но съм сигурен, че има много като мен. Хора, които твърдо вярват в правото на еврейския народ на своя държава, които разбират, че Израел съществува сред опасно обкръжение и въпреки това остава демократичен, но които са дълбоко разтревожени от това, което Израел извършва днес. Имам предвид малцинството от нас, които сме атеистични евреи. На нас все още ни пука. Доста други евреи просто кротко се отдалечиха. Силно се надявам, че израелският министър-председател Бенямин Нетаняху проумява, че овациите на изправената на крака публика в залата на Конгреса, които тази година получи, не са заради неговата политика. Тези аплодисменти бяха платени и купени от израелското лоби.
Истинската проверка щеше да бъде, ако Биби Нетаняхо беше опитал да говори, например, в университета на Уисконсин. Предполагам, че много студенти щяха да го бойкотират. А доста еврейски студенти щяха да останат далеч от мястото, не защото са враждебно настроени, а просто понеже са объркани. Нататък Фридман пояснява, че тези младежи са объркани от поведението на израелския министър на външните работи пред тирани на Путин, тъй като изборните измами са извели на улиците хиляди руснаци, държащи на демокрацията, за да протестират против изборните фалшификации. А израелският външен министър застана на страната на Путин. Ако аз, уважаеми зрители, напиша всичко това и нека допуснем то бъде публикувано в някоя тукаща тиражна медия или изрекат такива еретични мисли от телевизионния екран, не че също ще бъда наказан, обруган и дори увален в пера. Нима не ви става ясно какви нищожества, предани не на нашия, на чуждия народ, ви ръководят? Казвам ръководят, понеже комунистите не могат да управляват, тъй като не са научени да мислят и да взимат самостоятелни решения. Вместо това те дисциплинирано изпълняват чужди заповеди. Насочвам вниманието ви към образец на нашински Нют Гингрич. Звучи по същия начин, даже тройно по-лошо. Защото ако Либерман все пак брани някакви национални интереси на Израел, Гингрич и тукашните му последователи се предлагат като леки жени на своите господари. Изтекла в Wikileaks телеграм от американското посолство у нас, изпратена на 5 септември 2006 година до Държавния департамент на САЩ, четем в нея следното, цитирам: Борисовите националистически заявки за твърда ръка, проевропейска риторика и популистски стил карат много политическите наблюдатели да го смятат за единствения, който може да обедини българската десница. Борисов не се старае да отхвърля тези идеи. По време на скорошна среща с посланика, Борисов говореше пренебрежително за другите десни партии, като заявяваше, че ще унищожи Атака и че националното движение Симеон II НДСВ, с което беше свързан в миналото, се топи. Ако би се съюзил с някого, каза, то би бил Съюзът на демократичните сили. Дясната партия, която управляваше България през голяма част от 90-те години. Партията има в момента по-малко от 5% подкрепа в проучванията. Според Борисов е свършена, но той би се замислил за партньорство, за да запази марката жива. Борисов многократно ни уверява, че подкрепя близките отношения с САЩ, включително и базирането на американски войски на българска територия. В статия на 5 май той описа подписването на споразумението за сътрудничество във военната област като победа за България. Подчерта ползите от съвместните учения от американските инвестиции и призва опонентите на базите да си държат езика зад зъбите, за да защитят националните интереси. Понякога обаче Борисов променя посланието, особено когато се опитва да критикува непопулярния начин, по който правителството се ангажира с инициативата. В реч в Хасково на 5 април той каза на публика от няколко стотин човека, че лично той подкрепя базирането на американски войски в България, но описа нежеланието на правителството да проведе референдум по темата като фундаментален пропуск. Други коментари в следващото интервю бяха по-твърди. В Ирак правителството каза, че ще изтеглят войските ни незабавно. Не ги изтеглиха, изпратиха още една бригада там. Те дадоха и бази на американците, без да поискат нищо замяна. Писмо от посланика, адресиращо категорично тези коментари, постигна желания резултат. Кметът се отказа да критикува правителството по този въпрос и в обширна статия, изляза на 5 май, повтаряйки дословно аргументацията на посланика, изрази подкрепа за съвместните военни бази. Край на цитата. Това ли желаете? Такива ли искате да ви ръководят? И защо, о, неразумни, заменяте свободата си за чорба? Това ли е хоризонтът ви? Само до тенджерата и паницата ли стига вашия поглед? За тези неща ще говорим, защото ние отдавна, твърдо отдавна сме подложени на натиск. На натиск от руската мечка. В студията е историкът Стоян Трендафилов, с който ще разговаряме за натиска, за имперския натиск на Русия и Съветския съюз към България. Добре дошли. Не бих казал добре заварили, защото започвам с един такъв въпрос. Спомните ли си последния път, като ви дадох аз един микродиск? Тогава направих фактически една двойна лакмусова проба. Ще се изплаши ли Ифандиев или ще го приеме? Ифандиев не се изплаши. Чест поправя. Благодаря, но да, аз не съм плашил. А колко души додаха да поискат от вас? Нито един. Нито един. Ага, същото мога да каже и Арачков, когато тук цитирах книги, които мога да го намерят от него. Значи, искате да кажете Анакиев. Анакиев, да. Така, от друга страна, стана така, че ръководството на Евроком смени аналоговия режим с цифров. Цели райони вече не могат да възприемат, да приемат предаването. Това си е техна работа. Не мога да кажа, нищо не разбирам. Да, да. Обаче, не се прави така, трябва да се съобщи предварително. След всичко тези събития, хората, които стоят зад мене,
и чието, може би, говорител се явявам аз. Те са 48 души с изключение Индия и Африка, планетарно прориквани информационно. И аз съм го загатвал, че сме водолази, информационни водолази, дълбоководници. Не? Ни казаха следното нещо. Стояне, това предаване не е окоп, от където ти можеш да водиш политическа борба. Зато и ще бъдеш изтеглен. И аз се подчинявам. Това е последното, всъщност, мое име. Това е ваше право. Да, не тяхно право. Добре, аз казвам ваше така. Право на вас, на вашата организация, която не познавам. Така. Следователно, то не остане много време, но ще се опитаме да нафърлиме главните насоки на империалистическо настъпление на Русия и Съветския съюз и сега пак Русия срещу нашата страна. От кога датира то? Датира, ето, на внешния политика Русия, Русия и СССР за тисяч лет в именах, датах и фактах. Да, казвам, добрате, колегите ще дадат камера. Защото искам да бързо да изброя. Касае се за следното нещо. Имаше два имперски хашиша, които се разпространяваха тук, порцийки хашиш. Дружбата ни с Съветския съюз е необходима както слънцето и въздуха, така. Да, това е перверността, но това нещо няма да го коментирам. Обаче другият колонизаторският пропаганден хашиш, дружба от векове за векове, когато Брежнев си вкарва езика едва ли не в устата на Тодораки и Живков в любовна целувка, нали? Абе, той на Хонекер го вкарваше и има в плакати такива, но те не казаха дружба от векове за векове. Защото, виждате ли, общославянското начало. Така. Така. Фактите. От 1965 година, похода на Светослав I Игорович, то 1220 година, значи това са всъщност агресивни походи, включвайки унищожението, физическо унищожение на волските българи. Още тогас, когато са ме граничили с руските племена, така наречените руски племена. Сега, какво да ви кажа, империализма е всъщност имперско самочувствие, което, преминавайки в действие, вече води до империализъм. Отношението между вече сформиралото се, укрепнало руско царство и все още неорганизираните съветски, това е чиста проба, агресия на осъзналите се своите сили на базата на организацията и демографското развитие и така нататък, срещу тези, които ги се населяват наоколо. Така че, да ми се говори за това как, нали, дружба от векове за векове, моля ви се, нали, смятам, че това е подигравка. Да. Така. Сега, по-нататък. Но тя намеря и почва тук със света. Е, как да намеря почва? Като няма кой да опровергава, и с кого да опровергава? Да. Къде сте чували това нещо вие? Да. Дай. Освен това, да погледнем. Русите чисти славяни ли са, за да претендират? Аз не знам какво е славяни, но това е друга тема. Ясно. Само като се вгледате в тях, ще видите, че мнозина от тях са с широки лица, монголоидни скули, може да са руси, това няма значение, има ги и такива. И тогава вече става ясно, че много кръвни групи има смесени там. Това са хазарски, татарски, бурятски и какво ли не. Това са част от тях, са български. Да. Затова, господин Алифандиев, ще получите разрешение на ДНК проба в Русия късно 6-так вечерта. Нали? Не позволяват. Не. Абсолютно. Сега, верно е, че ние сме, те са смесени като нас. Но причините са различни. Ето, кой е чист с изключение на албанците? Не, оказва се, че всъщност славянските елемент, доколкото може да се формулира като така, при чехите и при поляците е по-чист вид. Обаче, руснаците са смесени, защото са имперци. Да. Докато ние сме на кръстопът. Е, това е всъщност. Не само това, ние сме били част от империи. Част от империи, да. И поради това, общо славянско надел, това са братвеши. Така. Да, но панславизма беше създаден. Той имам чувството, че е създаден пак поради този империализъм. Ама разбира се. Той има много школи. Да. Монголите са отделна тема.
като пресигат монголците, те показват някакъв урок, който руснаците, който им да е интересно, що Хитлер не го е научил, като за 4 зимни месеца покоряват цяла Русия. И 250 години я държат. Така е. Представят... Хитлер не е имал такава задача. Да, представят, да, те е верно, че нямат държавническо... Той бил почти до Москва, именно, обаче... Именно, те са се интересували от това, че да им се плаща данъка на време, за да може ги вече да постъпва така... Монголците. Да, монголците. А пък руснаците, когато решат да не плащат, бягат в горите. И се правят ощипани, унези ги гонат, стигат до гората, не влизат вътре, казват следващия път и така, така, така си играят. Ето богатирите, Илия Муромец и двамата негови приятели, гледат далечината. Дали идва татарската орда. Ма чакай сега. Вместо се спуснеш в кариера напред, да ги разбиеш, да ги изпепелиш, ти само ги наблюдаваш. Така. Криеш се. Криеш така, така. Сега, обаче вие представите ли си тези 250 години владичество монголско, какво влияние върху народопсихологията на руснаците по гигантска история до ден днешен, те и няма да се отърват от него. Така. Естествено, че даже има школа, която оправдава монголците, като те в края кащата направиха добре на руснаците, защото направиха тъй, че ние може да застанем на шпагат между Европа и Азия и може да претендираме за евразийска държава. Е, успяха? Успяха, да, успяха. Сега, Иван, т.е. Иоанн IV, грозни, той е интересна фигура, който разиграва първият имперски рефлекс, без да отива към имперски вариант. Той е зловещ за нас, българите. И за нас. Да. И за нас. Защото, например, по негово време съсипват и унищожават останало само името. Родният град на дворянина Владимир Илич Ленин. Симбирск. Той идва в Симбир. И всъщност хана на българите, които са го владяли. Ага. Сега. Той 1547 година се коронява за цар. Значи той идва някакси до заключението, че трябва като владетел да е качествено по-различно от останалите, за да може да вдъхва респект, да може да подплати изискванията си дипломатически мисии и така нататък. Така нататък. И най-важното, което е, получава израз на абсолютно самодържавие. Абсолютно самодържавие. От тук вече идва атаката срещу Казан, за който ви говорихте миналия път, 1552, Астрахан, 1554-1556 година. И забележете, тези две укрепени пунктове се атакува не от чисти руснаци, ами и от татари, които са съюзени с руснаците. Значи всичко, което на... се говори в руската история, трябва да ви кажа, че трудно може да намерите нещо, което е абсолютната истина. Това е всъщност на болшевиките още тактиката. Намираш свила и почваш да навиваш около него. За ръце и да се получи пашкул. Това е. Обратния път. Да, това е. Така е същото. Започва ето от тук. Верно, че грозни означава страшен. Страшен, да. Макар, че да, е ясно. Обаче най-страшното е, че в сравнение с него лорд Уолсингхейм и министъра на вътрешните работи в Фуше, вече връзка, да ядат лукуми, тъй като техните организации за политически контрол на населението са много-много късно. А първата политическа организация, която трябва да контролира абсолютно безогледно истината на живота, руското население, това е опричнина. Това е един вид политическата полиция. Да, опричнина. Първата политическа полиция в света. Света. Няма какво да говорим. Значи тя се създава 1565 година, начало с Малюта Скотаров. Сега, истина, той пред тях заявява, какво ще е сформирането им. Момчета, тези ме измениха болярите. Вие сте тези, които ми оставате лоялни. И ако ви имате чувство за мярката, ще добрувате. Те действително изпълняват това нещо. Никой не прави опит да го детронира, но всеки, който се усъмни в него, той се усъмнява, че има такива помисли,
го екзекутират без никакъв съд. Те правят своите набези на черни коле, черни дрехи облечени, с значка, моля ви се. Така ги ведат, а? Ма не, тя чрезвичайната комисия и после държава сигурност, тук действаха по същия. Именно, значката представлява куче и метла. Кучето подушва, метлата мете. Нали? И няма ези-бези. Имало е случай, да не ви разправим как. Някакъв боляр иска да отпразнува сватбата на дъщеря си, прави залп на своите уреди от крепостта, гюретата падат все едно от тук до Орлов мост, обаче онзи веднага го изтълкува, че това е опит за покушение, веднага налет, избиват ги всичките, а него го печат това, полярина. Да, така. Изстил. Да, грозни. И грозни. 1584 умира, но преди това трябва вече първият голям имперски жест. Сибир. Какво ще рече това? Сибир по това време е terra incognita. Uh-huh. Кой там властва, кой какви закони има, това е и Слави Трифонов не го знае. Сега, това е първият крупен акт на империализма в руската история. Имперско мислене, така. Значи, как се започва? В 16 век търговската фамилия, познаваме го по менюто на ресторанти, Строганови, Бьов Строганов, развива небивала дейност за добив на сол, риба и кожи в района на Устюг. Къде е Устюг? Устюг вече, още от тук, Орал, обаче по пътя вече за... За да може да се жищават те своите печалби и така нататък, поддържат и въоръжени отряди. Които са ясно. Кой такова майка си, кой баща си, всичките, нали, там, отчаяни разни казаци, избиршини и т.е. са на въоръжена служба. Тега, по ново време обаче се появява 1572 година великата фигура Ермак, да. Тимофеевич, който не се знае точно къде е раждан. Знае се обаче, че грабел и руснаци, какво ли не е, там по дом, Иртиш и така нататък. И се предвижда обаче към владенията на Строганови. И изведнъж Строганови им хрумва, че може да си осигурят голямата експанзия търговска и оттатък Орал, ако ги наемат тях за въоръжен отряд. И започва вече особеността на руски империализъм, който го прави, който го отличава от другия тип империализъм. Испанският, английският, до някъде и португалският, но холандският стои така нататък. Особености на руския империализъм. Да. И, значи, той, направо казано, за смъртта за тях не е нищо. Върват ненците, унищожават ги, унези там нещо се опитват дипломатически, не, няма такова нещо. Избиват ги, холокост направо. Обаче, ето сега вторият голям колонизаторски хашиш в наше време. Братушки! Това е по системата на братушката. Тогава се развива понятието братушка на колониалната система братушка. За какво се стои това? Това ще да ви попитам. Така. Да го поясня. Разликата в колониалните системи почива най-вече в механизма на заселничеството. Значи руският колониално землячество се различава от така. Първата вълна на заселническата кампания, това са търговците, вече казахме. Нали? После обаче идва голямата втора вълна, селячеството, което подмамено от това, че там доста по-свободен живот, територии за освояване, върви след търговците. Така. На тях им е внушено, че няма защо ходят и да избиват първи момент. Те трябва да покажат технологическо превъзходство над местните. Плуга, може да палешника да се замени дървено орало или нещо там, разни съоръжения, почват да им кажат как да се строят къщи и така нататък. Защото той е братушка и го съветва. Но в един момент започват вече да му иска и земята на по-малкия брат.
При което се получава, ама чакай сега, а не, късно е, резето хлопна, нали? И вече след селячеството, за да установят тези мартушковски отношения, пристигат вече и редовната царска армия от Москва. И каза, тук сега ние ще законим всичко, както му е било. Вие вънка. Да, действително, те се опитват те да реагират на база на това. 1582 година, 1584 е убит и самият Ермак, защото го нападат нощно време, той е пиян, не може да реагира и в опит да плува и летиш, започва да бълбука и с това се свършва. Обаче, 1586 година е основан Тюмен, където сега е гъста, нали? И 1587 Тоболск. Това е вече официално анексия към царската територия. Няма грешка. Ето видите ли братушките. Перверността на това понятие братушки идва чак до афганистанската агресия през 1979 година. Понеже аз съм бил във връзка с афганистанската съпротива, те ги наричат братушки, това шурави. Шурави, обаче те го произнасят така и такова чувство имат към тези братушки, че първо трябва да се удържи главата, след да се произнася тая дума, нали така. Значи ясно, отиват там, за да може той да, на базата на поземната реформа да се направи справедливост, ред и така нататък, след кое, защото той е братушка. Не? Какво става след това, знаем. Ама не, ние сме го, нашите деди са го виждали, предците ни са го виждали. Също, да, обаче все още не е осъзнато така. Но като ти, независимо, че 73% от афганистанците са неграмотни, но те са доста лъшък в мисленето. Значи те са така с, бих ми казал, природен интелект. А още повече си имат и писани закони. И в момента, когато някакъв там извеян решил да им прави поземлена реформа, защото едните били лоши, другите добри, с което нарушава всъщност това е сура 3 Ал-Бакара, Сая 26-та, че само Аллах може да те дари със земя и никой друг, освен ако не ти е сватбен чииз или наследство, или по наследство, джихад. И още една нощ излизат 80 хиляди души в планетата въоръжение. Оттам започва краха им на шурабица. Така. Значи. Така. По-нататък, от този исторически етап датира и механизма, който е важният ден, до днешен ще важи до следващата руска имперска катастрофа, да знаете. Ма тя вече е катастрофила, аз това си. Не, не, още. Той, сега чрез Путин те застават на пътя на реваншизма, независимо всички тези флиртове, за които вие говорите, но така е. Така, значи, така в Русия държавата роди нацията, а завладяването доведе чувството за подчиненост. От тук започва на пръв поглед и идеологическата релация. Колкото по-потистическия режим в Русия и СССР, толкова по-ревностни са поданиците да служат те като потисници под формата на шинел войнишки или дял знаваше какво там. Значи така. Руско-съветски империализъм е не само материален, а е предимно идеологически и политически. Това го прави за разлика от други тип империализъм, за който говорихме. Онзи империализъм е империализъм на интереса. А при съветски да, има идеология. Идеология, точно така. После ще стигнем до него, ако имаме време. Значи, след Иван Грозди, сина му Фьодор го наследява, нищо особено не е. Спокой си се в серия въобщето, но един важен империалистически елемент се явява. Това е обявяването на патриаршията. Това става вече, когато Константинопол вече не е център християнски. И от тук вече тяхната велика теория. Два центъра има. Рим и ние. Да, новия Рим. Да, това новия Рим. Това е новия Цариград по-скоро. Защото Рим, те не могат да го отречат, но това е. И от тук вече до ден днешен, сега говориха за досиетата на патриарсите, на митрополити и така, нещата са ясни. Релациите и корелациите си текат.
Така. Не, любопитно е да стигнете до тях и нас. И нас, да. Сега, владичеството на Петър Велики слага официалното начало на нова епоха, имперския период. Това е много висока, това е много широка тема. Не може да се разгледа. Но едно трябва да се посочи. Дълбока тайна по времето на Съветската империя беше наличието на документ, който се нарича Завещание на Петър Велики. Това до появата на интернет. И какво съдържа това завещание? Значи той там, направо казвам, трябва в 1725 година, който Петър Велики съвсем откровено излага същността на имперската си доктрина. Ние винаги ще бъдем в шпагат, в самосъзнанието си, дали сме европейци или да, азиатци. Да, ще са между Азия и Европа. Именно. Ние непрекъснато завоюваме територии, но не можем да решим вътрешнополитическите си въпроси. Затова ще трябва да се ориентираме в бягство на напред. Все нови територии, все нови територии, за да може да заменим проблем вътрешните с нов проблем от външен характер. И тук започва вече доминото. Шест точки за наследниците, за полосите за настъпление. Швеция. По това време да, сега вече не. Полша. От тук Смоленск вече има други изменения, нали, какво стана. И всички поддържащи я, нея. Гръцкият християнски свят, който е включен и България. Ние. Да. Проливите, Персия, Индия и Китай. Значи, независимо какъв тип управление има в Кремъл, цар, император, генерален секретар, КПСС, президент Ала Путин, историческата трансмисия се спазва и поведението върви. Има приемственост, искате да кажете. Няма никакво мърдане. Сега, друг момент е Виенския конгрес от 1815 година. Инициатор на първото империалистическо разделение на света е именно Александър. Тройния съюз. Да, тройния, свещения съюз. Свещения съюз. Свещения съюз. Да. Верно, че Метерни го познава. Да. Като погледнеш кои са тези държави, които искат, това са тези сили, империи, които имат най-много жива сила. Да. И те стоят в Европа и потискат. Справили се с Наполеон. Точно така. Обаче това прави чест, че първият коронован владетел, който плюе на Свещения съюз и прави анексия, това е именно Александър, княз български. Тъй наречи е Батенберг. Mm-hmm. Батенберг е перверзно да го наричат. Да, той е Александър Първи. А той е Александър Първи, княз български. Защото той решава да се ожени за жена от простолюдието. Те го низвергват. И вече след като ни извергна, той не може да бъде хесенски принц, ами може да бъде вече на името на майка си, Батенберг. И нашите тук поплювковци, вместо да проверят как се стоят нещата, изведнъж, понеже звучи някак си множество така западно, немско, ау-ау, площад Батенберг, моля ви се, пуф-пуф, нали? Така че, ясно. Сега, денето так, кои са, започва агентурното вече проникване на Балканите. Това е много важно. Това е много важно. За кои са те? Походът на Клаус Карл фон Дибич. Нали? Който описан от Траковски и от Захари Стоянов, че отговаря на писмо на вашите, ще обърна топовете срещу вас. Много джазов момент е, защото война няма обявена. И той изведнъж форсира Дунава, стига до Одрин, и турците казват, добре, ама на какви международни отношения се базира цялата тази история? Ами, вижте какво. Той сигурно нещо пинал нещо и една депеша на султана е изтълкувал обидно за императора, те решил с поход да накаже обидата. Ао, да, добре, ами сега почвайте да се изтегляте. Две години е господин Ифандиев, се изтеглят руските войски, заедно с бегалците българи, а те нарочно ги задържат бавно да се изтеглят. Между тях е и родът на майка ми от Карго на Ямбулск. И през цялото време аз го притежавам, а те са много рядък екземпляри, картографират терена. Където минават? Къде минават? Трябва ви кажа, че средният ешелон на имперците си върши работата каймак.
Аз съм бил командир на двата на взвод в Бургаско. С 6 нули съм боравил секретна карта. Трябва ви кажа, че останах изумен. От разликите, разбираш, които се бъдат. Всичко там е означено до голям камък. Те са знаели, че ще се върнат. Понеже имаме 10 минути, ви моля, ако можете да вървите така, че да направите връзки с съвремието, защото това не е много интересува начин. Но Димиче е нещо, което почти тук не е осветено достатъчно добре от българска гледна точка. Да, после може вече отвличането на Йосиф Соколски, шефа на униатите, да го правят руснаците. Още преди освобождението и така нататък. И там вече в това взима участие и Петко Славейков, моля ви се. Както е. Само трябва да отбележа, след 1919 година руско-съветски империализъм значи придобива качествено нов характер. Най-сбитата формула, с която може много точно да се изрази всичко, това е на китайските комунисти. Съветският хегемонизъм е израз на съветския социал империализъм. Защото става въпрос за социална доктрина, за идеологическото понятие марксизъм. Марксизма, господин Ифандиев, не представлява нищо друго, освен камуфлажен халат, маскировъчен халат на руският империализъм. Ако вие прочетете в имперската енциклопедия, руската, от 1886 година, какво се пише за Маркс, ми просто ще останете изумен. Ще кажа тук какво става е. Всичко се крие и ще се изопачава. Всъщност, ленинизирането и сталинизирането на марксизма довежда до болшевизирането. Болшевизма, да, това е руско-съветският империализъм. Да няма повече заблуда. Аз мисля, че никой не се заблуждава. Заблуждава. Ето вижте какво пише Енгелс за руския цар в 70-те години на по-миналия век. Няма териториално заграбване. Няма престъпление, няма потисничество, което да не е извършено под предлог на просветителство, на либерализъм и в името на свободата на малките народи. Все едно, че четеме днес каква. Това е. Ето, значи, Сталин си позволява да критикува дори Енгел за тази статия, обаче не я публикуват. Как проникват обаче? Вие споменахте, да, че стане дума за метелизм. Ето, да, много бързо. Естествено, новият тип руско-съветски империализъм започна с пренареждането на приоритетите на проникването. Значи, 19 юни 19 година, значи, новите разузнавателни организации на болшевиките разделят на ешалони страните, към които трябва да бъдат насочени оценките. Значи, първенстващият тъй наречен сухопътен разузнавателен отдел. Той се състои от няколко сектори, като там приоритетен е северният, Финландия, разбира се, Западният, Латвия, Полша, така да. Докато от първи момент ние оставаме второстепенни. Има невключени, обаче не обръщам особено внимание. Всичко се променя с 19-тия, значи така, на септември 20-та година. Каза се, няма смисъл тук да се делим на приоритети и да давам първенстващо така. Където можем, там. Значи връщаме се към старата имперска постановка, където всъщност можем да проникваме и най-добре проникваме, то е приоритетно. И за най-голяма изненада това се оказва България. Защо? Има си причини. Да, това са революциите в Унгария и в Бавария. Не, нагласата за колониално сервилничене на Българската комунистическа партия и многобройните български контингенти на барон Врангел тук. Това са решаващите. Ето на. Погледнете прекрасен на моите колеги какво представлява всъщност проникването и агентурното коминтерна в България. Какво ли няма тук? Българи къде ли няма? В ръководството, в комисиите, в задграничните представителства. Невероятна история. Невероятна история. Ами начало на коминтерна беше човек, който само не се смяташе много за българи, а неговия предшественик в Народното събрание каза, че не е българин, но тук има град на неговото име. Ето сега, вие си спомнете, че Ценов ви показа една книга, Евантюрите на руския царизъм, и ви говори там за заговорите срещу така наречения Батенберг, нали така. Значи те имат приемственост дори, ако щете, и в плацдарма на настъпление. Това е представящи Бургас.
Защо? Защото ясно е, че ако дойде някой агент от Варна, веднага нашите служби за контра, за контриране слагат лупата отгоре. И трудно. Обаче, те правят следното. Легенда. Отива до Турция. Вържат се като разкаяли се неуспели търговци и се устояват в Бургас. Такъв е случаят с прочутият Фьодор Русев, Христо Боев. Не може да не сте го чули. Да, господи. Да. Който стартира Бургас през 1921 година. Търговско предприятие за търговия с СССР. Матеев, Кремаков и Ко. С бързоходен кораб Иван Вазов и многобройни пътувания до Одеса, Севастопол и така нататък. Успорен действа резидентурата Борис Базаров. За четвър магазинът Шар, сътрудник Павел Шатев. Третия е Борис Иванов, който е от тъй наречен за комитета за завръщане в майка Русия на белогвардейците. И негови помощник Мичмана Чайкин. Третата причина, поради което може по този начин така да тук да хазяйничат тези приятелчета, е и сравнително неоправданото либералничене на режимите след 23-та година нашите. Така, защото, така. Нали, леле, да. Кръволог бил Цанков, да. Сокроце, Соблаго, Сомалци, да. Кютек, не знам какво си, не знам що си, но не вика, да, и до, стига до Великия так, 25-та година за катедралата Света Неделя. Да. Какво има да ви говорим? Кой е всъщност Петър... момент. Петър Абаджиев от Тетевен. Ами Вълко Череков от Златица. А специално от руска страна ординатора е Логановски. Това е най-варварският акт. Обаче след това вече започва да им се случват случки. Реорганизира се контрразузнаването. Явява се вече Гешев и започва голямото ми е учене. Добре е да кажем това срещу какво се прави, това предателство срещу какво се прави. Дали срещу заплащане? Не само срещу заплащане. Заплащане да, обаче не само срещу заплащане го правят и разочаровани офицери. Господин Фадиев. Взрива е пренесен от Виена и охраняван от роднината на Добри Чинтулов, който е полковник Чинтулов от руската, т.е. нашата военна полиция. Представете ли си? Ами това са многобройни, е верно, разочаровани от изхода на войната офицери, обаче забравили много бързо своята клетва. Да. И така нататък. Значи, подривната дейност е пар екселанс. Това всичко се използва. Понеже имаме 3 минути и половина. Да. Моля, бихте ли се пренесли в сега? Как става това сега? Сега. Настоящия момент. Настоящия момент става... Защото ние се правим на про-натовци членове сме на НАТО, правиме се на про-американци. Аз винаги съм твърдял, че те са действали заедно, но това е друга тема. Как става сега? Какъв е механизма сега? Аз съм ви казал, че имам си кафето с първия секретар на немското посолство и с чилийският посланник и така нататък. И се мъча да им каже, особено предишният първи секретар, започва да говори за новата същност на ростаците. Викам, Яков, я, ако обичате... Не нам, два пъти го пише. Да, именно. Поне са немски възпитани, аз знам как да му го кажа. Нали? И така, значи те се правят абсолютно на... Че това е нещо, някаква изкукана идея на световния заговор. Моля ви се. А е добре, с това и казвам, добре де, защо, аз утре ще отида и ще ги потърся тези досиетата, защо вие не акцентувате не върху трагичната същност прямо човека, за това, което е стало с досиетата, а върху опасността на националната безопасност? Е, за именно това, дето ви казах. Ние направихме вместо това да го направи ДАНС, обществен регистър на 10 000, повече от 10 000 руски агенти, които всеки момент могат да започнат, ако не са започнали вече действия срещу страната. Вие смятате ли, че тези, които се появиха като агенти, които са учили в Съветския съюз, които са били минали са и подготовка там, са потенциална опасност и потенциална заплаха? Доказвам. Може да опасност. Доказвам. Дори провокира ги тези, които на една палатка да пътяха в Тими, срещу шистовия с газ. Викам, добре ли? Вие протестирате срещу газа. Добре, обаче къде беше вашият професор Константин, дето е ваш идеолог? Щерев ли? Когато той е участвал в
търсенето на този тип газ точно в същото място, където е запечатано на сондата. И сега сте също американците. А, явиш ти. Много интересно. Който плаща, той поръчва. Да, кларо, кларо. Да. Да, ето, да, виждате ли. Значи, и да не си прави иллюзии. В момента започва дестабилизирането на България от страна на руският агентура, като сценария да може в някакъв тип да се организира арабска пролет в натовска държава и членка на Европейския съюз. Стачки, наводнения, палежи. Виждате ли последна мисъл, ако обичате? Виждате ли конкретни организации и лица, които действат тази? Аз ги знам кои са. Ми кажете ги, ако може. Аз искам да попитам. Колко души получиха от банка Славяни, а не лично от другаря Захари Захариев, парици? Това остава така. Въпросът увисва. Ами увисва. Значи един от центровете според вас е банка Славяни. Да. Второ, докато не се издани, това беше президентството. Трето, вилата на госпожа Божашка на остров Тасос. За първи път чул. А нямаш да ви кажа, че едно от най-старите центрове е онази палава вила зад нос на имене на семейството Станишеви. Добре. Оставяме зрителите да разсъждават на това. Благодаря ви. Не, за зрителите сега ще кажат, абе, тези там по Плюковци, какво, редки ли са им зъбите, космат ли им зика, миришат ли им краката, да не би да имате хемороиди. Я, браво, браво на юнаците и влизат от Юргана. Аз зато и ви казвам, че от зрителската маса на Евроком нашите хора са с основание депримирани. Въпреки всичко ви благодаря за участието. Надявам се, че ще обмислите решението си, ако го има предаването, разбира се. Желая ви от сърце весело посещане. Не, зависи от мене и на вас. Благодаря. От лоялност към вас присъствам днес. Благодаря. И на вас, уважаеми зрители, да кажа, че в петък с Лазар Поповски ще обсъдим това, докъде докарахме такъв светъл празник като Рождество Христово. Какво представлява така наречената българска православна църква? Имаме ли всъщност църква? И ако искаме да имаме, какво трябва да се направи? Но тогава има още време, а сега ви пожелавам да имате великолепни дни до петък, да не се отдавате прекалено много на материалното и на почивките, да не забравяте, че отутре започват така наречените мръсни дни. Казват, че според народа върколаците влизат в домовете, затова внимавайте кого пускате и нека Бог да ви паси.